Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео, в което съм вас в моята малка скромна къщичка. Днеска в днешното видео трябва да намерим колкото се може повече айрон, защото сме много бедни с желязото. Буквално бронята желязната съм е намерил в село. Ето този железен меч, това е единственото желязо, което бях намерил. Както и много вълни да намираме и храна, защото и тя е малко, не е чак най-много. Добре. Иначе, добре дошли в нови епизод. Малко повече ще поубия тук и тогава ще почнем да търсим железус. Ей! Ох, пак се стреснах. Вас дразнят ли ви звуците, добавени към играта за стряскане? Когато си в пещера, малко може да напълниш гащите от тези звуци със сигурност, защото са доста страшни. Някои много странни са. Мисля в някои от следващите епизоди да направя някаква ферма за животни, за храна, защото ще сме закъсали от храна, както казах по-късно. Май казах. Да покажем. Виждате, тук има още малко. Не възразявам. Ела ми тук. Майде бе, Де, последното може би, това ще е парсе. И, може и да не е последното. Елате тук. Аз стигнах 6-то ниво от тея. Тук да убивам животни. Ела тук, ела. Къде си бе? Още не бе. Влизаме в къщата и дай да ги и нека ги изготвим. Мисля да направя един сандък, защото да ги събираме някъде тия работи. Всъщност не сме зле с храната. Сега разбрах, че имаме 23 бали в сено. Да не се... Да, се бъде. До този тур ще го преместим, защото ми дразни когато лягам. Скин.
не лети. Да. Май наистина ще ни трябва железо. Ако може, предлагайте долу в коментарите какви видеа да правя и какво да правя въобще в тези сървъри. Защото ще ми се изцерп... Как се казваше? Някой ден няма да има много идеи и за това. Моля да ме помогнете, да ми показвате някакви такива неща, да ми казвате какво да правя. Може би сега със сигурност ще ми трябва Cobblestone Generator, ако не се лъжа беше. Но нямам лава и кофа. Да слизаме надолу. Ще гори, добре. Добре, дай да слизаме надолу от тук. Имал съм лопата през цялото време. В миналото видео исках да се сложа в началото едно нещо, което забравих как се казваше. Сега ще ви кажа какво беше. То беше координати, исках да си слагам, за да знам на коя височина съм, къде ми е къщата. Такива неща, за да се запомням, че не помня. Между другото, ако намерим пещера, ще е много добре. Мисля, че на това ниво да почвам да търся, което и да е. Неща. Особено айрам. Може би няма да сме на това ниво. Как ме стресна. Не
Нито една руда, дори въглища не съм видял. Зато и може би ще отида в някоя пещера по-добре, защото няма и руда. Какво става? Това е ненормално. О, боже! Ето е. Добре, отиваме към на някоя си сигурна пещера. Това не е ли пещера? Мразя да падам! Хвърля бокуците, дед не ми трябват. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Аучи. Никай. А тук има ли пещера? Не. За кой пещера, бе? На никой не му трябва пещера. Да. На никого не му трябва пещера, да. Да, никого не му трябва пещера, бе. Брейте, Майнкрафт не безсмислени пещери. Просто една дупка е така в земята. Правете. На никой не му трябва, бе. Не, на никой не. Не се притесняйте. Няма коля. Да, няма. Не. Няма такова снимки. Няма такова коля. Не. Няма смисъл. Не. За дървето ги вземам. Не трябва, не. Пещери не трябва, не пещери. За кого са пещери? За кого ги правите? За кого? Странно ми, не. Няма слиза, не. Но никой няма му трябва желязо, не. За колко помислите той? Не. Хич няма ви превием утрата, ако не направите една пещера, аз мисля ми при това. Не. Не. Да, не се притесняйте, не. Къде ще отидете някой друг край? Ще видите някой човек. И Господ ще видите от небето. Ма близко. За кой са пещери? Никой му трябва все пак, да. Така. А какъв беше смисъл на тази дупка? Просто вода ли да има? Аз не го одобрявам. Какъв е смисъл на тази пещера? Отговорете ми долу в коментарите, преди да съм се гръмнал. Сега, ако и тая пещера е пълен буклук, тук е пак то се става пак. Какво става?
къде се? Да запомня ли къде е? Няма да успея да запомня. Чакай на 105 км от моето къща. Идеето се стомни. С първото нещо сигурно ще е или крипър, или скелет. До мен. Сега отиваме пак. Не, този път ще го взема този крафтинг. Не благодаря. Не, и крипър. Не. Бигай с 300, бигай с 300. Още малко факли ми трябва сигурно. Но 2. Толкова. 10 факли сигурно ще ми трябва. Къде е пещера? Ето е. Чек. Паднало пак безсмислената онази пещера. Ето е. Дупката. Този път мисля да си направя път. Айде. Джакпот. Yes! Поне кирка ще имам. Долу не ми се заходи, ще се изгуба. Не знаех, че има на толкова че има лага, зато и ми се да я запуша. Безмислена пак пещера, нали? Ето и го края на нея. Да. Що е да чакам тази лава? Пак е добре, че намерихме нещо. Със сигурност трябва да ползваме нашата пещера, че тук пещерите са със сигурност мизерни тук. Буквално 4 аера намерих. Това е нищо. Това нещо рано го имаме, ама... Не знам как го намери. Аз имам много често от началото, защото знам, че в замъците в селата има такива. Хайде последния айрон. Ще имам даже и за щит.
Вече е по-добре. Не, ще лезам надолу пък. Не знам. Буквално е имало един блок, който можеше да изкопая преди малко. Ама точно накрая ми се щъпи кирката, бе, нямаше проблем. Точно до железо. Добре, поне ще мога с тези 4 още неща да си направя. Ето. Почнахме да се развиваме. И се радвам, между другото. Как падна и бе, аз го прескочих. Щях да го премина. Аха. Извинявайте, господа, не вършка аз вас. Благодаря. Ударихме джакпота, между другото. Тук има доста железо. Що не мога да взема аз? Равин ли е той, бе? Да. Добре, поне ще знам, че има един равин тук. Чакай само. Някъде... Добре, разбрано. Мисля да се опитам от горе сега да се кача и да го намеря. Някъде от пещерата ми, чакай само да се ориентирам, не е стена. Аз съм се ориентирал. То много надълбоко това се равин, бе. Това се равин много надълбоко. Тука някъде. Тук, да. Някъде тук, не знам точно къде е, но със сигурност е някъде тук.
ми майни тук, ама като не тук поне имаме цяло още една пещера. Стъмни са, нали? Не се още. Тръгнало е. Сега колко... 16 желязо. Вече имам цяла броня, май, като гледам. Аз почти нямаме бесто и такова въглища, може и въглища в следващия епизод да викаме да почнем да търсим. Хора, аз ще ви казвам, иначе сега ще кажа още от сега, че може би ще търся между епизодите неща, защото не искам да го правя в видеа, защото видеята стават много дълги, много зареждат, докато ги пуснат, докато тръгнат в YouTube и така, много зареждат и зато може би ще са по-кратки, защото не знам. Добре ще е. Иначе домерихме доста неща, както виждате. Вече имаме щит. Ще имаме още много неща. Чакай да взема това желязо. 7 желязо, 7 ниво. Какво съвпадение? Брадвичка да направим, може би. Бутушки ми нямам всъщност. И панталони. Къде е то скрипър? Майко! То сме изкара ангелите. Колко трябва за... още 3 ми трябват. Предлагайте идеи за видеа, защото вече се изчерпват моите идеи за това. Още едно мисля, че... Да, ето. Щъпе кваклата. Още едно желязо. Ще успее ли? Ще успее. Ми 2 желязо, както почнахме с 2 желязо. Добре. Аз съм имал тук още въглища. Добре, мисля да сготвя тук. Докато се готви това пиле или какво бе? Да, пиле. Аз мисля да приключвам с това видео, защото стана доста дълго и си развихме доста. Вече имаме железни брони, железни инструменти и трябва някакси да претрепаме този крипър пред къщата ми, който ме плаши. Затова, чао!